Боян, благодаря ти на първо време, така че се отзова на поканата за това интервю. Как се чувстваш към момента в тима на Славия? Ти се завърна преди около месец-два. Как се стигна всъщност до цялото завръщане? Първо искам да благодаря за поканата за интервюто. Чувствам се доста добре, да призная, в тима на Славия в момента, понеже имаме и добри резултати, колективът е добър. Като цяло се чувствам доста щастлив, че се завърнах. И така. Как се стигна всъщност за това завръщане? Ти доста време беше в чужбина. Как се стигна? Да, прекарах горе-долу 3 до 4 години в чужбина последните и се наложи да съм достанал тук, в България. Като първоначално играх за друг клуб, но след това съм и треньора и момчета от клуба показаха, че имат желание да ме привлекат с проведени разговори и се съгласих да започва ново предизвикателство отново. Да се върнеш към корените. Да, как се казва, абсолютно. Всъщност ти през този сезон борбата ще изглежда, че ще е за влизане в по-горното равнище, за група Б. Оптимисти ли сте всички като цяло с оглед на добрите резултати? Точно така. Аз в отбори, в които нямат желание и нямат амбиции и не виждам желание, аз не отивам в такива отбори. Желанието и амбициите на този отбор в момента са първото място, стигане до финала и класиране в горната лига. Така че да, има желание от всички момчета в отбора, от треньора, от ръководството. Всички работиме заедно за постигането на тази цел. И за сега сме на прав път от това, което показваме в сезона. Атмосферата в съблекалната, как би определил? Атмосферата е чудесна, няма никакъв проблем. Всички сме сплотени, няма скандали, караници. Като цяло всичко върви за сега доста добре. Гледате в една посока. Разбира се, да. Ти всъщност спомена така предварителен разговор, че си треньор, помощник треньор така на 17 годишната формация при юношите на Славия. Как така си струва вече от другата страна си тази по-различна роля, така да се каже? Точно така. В момента съм и се водя помощник треньор на 17-19 годишни. Доста е трудно. Едно от наистина трудността, която аз не вярвах, че бъде толкова трудно, е това да не можеш да влезеш на игрището и да помогнеш, да си отстрани. Това е основното. Но и там има много потенциал. Трябва още много работа, разбира се. И там целите са влизане на финалите, излизане от зоновите турнири при подрастващите тази година. И вече на финалите, докъдето се стигне. Там всичко е възможно. Ти спомена, че най-трудното е да се овладееш като цяло, да влизаш на паркета. Смяташ, че това с годините по някакъв начин се отработва или трябва да се зависи малко и от теб? Нали? Честно казвам, това, което съм забелязал и от големите европейски треньори, тъй като аз предпочитам да гледам повече европейски баскетбол, виждам, че това трудно се случва и на най-големите в професията, така че, както може би вие сте забелязали, аз съм доста темпераментен, доста огненен и не мисля, че това ще го преодолея лесно, определено. Спомена така за престоя ти в чужбина, 4 години в Италия и в Испания. Сподели впечатление така от престоя ти от двете държави, кое ти направи впечатление, къде ти беше може би по-удобно? Ще започна сега последната година, бях в Испания, на Гран Канария. Там играх последния сезон и ще започвам там. Като цяло испанския баскетбол, както всички знаем, е на едно съвсем различно ниво. Абсолютно. Имат изключително много лиги, които са силни на всяко едно ниво. Като пак казвам, най-много ни превъзхожда в това, че като маркетинг продуктът е много развит на всяко едно ниво. На всяко едно ниво залите са пълни, имаш продаване на фен артикули, продаване на билети, мачовете се излъчват навсякъде на живо, като вече от различните нива и се включва вече телевизионни излъчвания. Да. Доколкото в Италия, там бих казал, че още по-масов са нивата на лигите, още повече лиги има, като вече там се включва това, че има и повече чужденци. Доколкото в Испания няма толкова чужденци. Но говорим за силни чужденци от държави като Сърбия, Литва, България също има доста българи, които се развиват там. Там вече още по-масово насочва към аматьорския спорт. Там също е страхотно развит като маркетинг. Аз това го давам за пример, че съм играл с отбори, които са в трета лига,
които държат по 2 мъжки отбора, един женски и цяла школа от малки до най-големи момче и момичета с зала, която се води с олимпийски за тренировки на олимпийски, на подготовка на олимпийски отбор на Италия преди състезания по баскетбол. Като там са изключително развити, както казвам, като маркетинг и това е едно от нещата, с които те не превъзхождат, което си мисля, че забелязва на всеки един вид спорт в момента в държавата. Абсолютно. В принцип, маркетинг е сигурно едно от най-слабите звена изобщо в България и може би това си от психологията, както се казва у нас. Да. Как може да смяташ, че може да се промени цялото това нещо? Ето, например, сега, не го казвам това, защото сме нашия клуб, но това, което съм забелязал, ние имаме след всеки матч имаме репортажи с най-добрите моменти, извадени от матча, описваме играчи, които се представили по-добре на този матч. Да. Нали, това е част от маркетинга, принципно. Маркетинга вече не е само фен артикули, както споменах, той вече е в социалните мрежи най-вече. И там най-много се придобиват активи като цяло. Много куцаме ние в България, като цяло във всеки един спорт, с това, че ние не правиме, както най-така образно казано, не правиме пари от спорта. Просто да има нещо. Просто малко го гледаме даже като тежест. Да, точно така. И както виждаме на момента, за момента това в нито един спорт ние нямаме, така да кажа, големи постижения. Да. Ти сподели така за българи, които се развиват в тези страни и в Испания съответно. Така няма как да не споменем Александър Везенков, който е най-познатото име в момента в българския баскетбол и той не е на практика продукт на българския баскетбол в истинския смисъл на думата. Това ли е настоящето и бъдещето, така да се каже, докато у нас не започнем всъщност да работим по правилен начин, да разчитаме може би на момчета, които се развиват главно извън България. Първо трябва да кажем, че Везенков е на съвсем различно ниво. Там вече говорим за извънземни хора с извънземен труд и възстановяване. Това е другото нещо, което нас ни куца, ние нямаме никакво възстановяване, разбира се. Или кондиционната подготовка, някои отбори са добре, други въобще не липсва, това е съвсем различно също. Но да, като цяло за момента това, което аз виждам, което забелязвам и на юноши, и на подрастващи, като гледам някои матчове, единствен шанс, за жалост е да разчитаме на момчетата и момичета, които са отвън, тъй като там се работи. И в България даже малко вече почнаха да се надсмиват на тези хора, които са в чужбина се развиват, но като цяло там наистина се работи. То ги имаме примерите във всички спортове. Така че кой е най-големият проблем в това отношение, за да може тук да се развият по-добре? В смисъл, говорим винаги за средата, че по някакъв начин е проблематична, говорим за инфраструктурата и някакви други. Не е толкова до инфраструктура, не мога да кажа, тъй като има зали, отворени са. Сега в София е малко по-различно, тъй като е голям град и тук залите вече са малко стават кът. Които може да са отворени за по-дълго време за подрастващи, защото една държава ще има силен спорт, когато аматьорският спорт е развит. Без аматьорски спорт и професионалният спорт няма как да израства. Масовия спорт. Масовия, да. Де-факто, ние като инфраструктура не сме толкова зле. Повярвайте ми, играл съм и в много други държави в чужбина и с национални отбори за подрастващи и на лагери съм бил поканен в други държави. Обиколил съм насякъде, насякъде съм виждал доста повече условия тези, които имаме тук в момента. Не е толкова до условия, като говорим за аматьорски спорт, за масов, не за професионален. За професионален спорт не бият по условия. Имаме, според мен, проблем е, че, разбира се, първият е финансова гледна точка на нещата. И може би бих казал, че имаме проблем с работа с подрастващи, със сигурност. Тъй като там вече не е идеята само да го учиш на техническите неща от самия спорт. Вече спортът е много по-бърз, с много повече атлетизъм, искам повече груба сила, така да го кажем. Че той трябва да имаме добри подготвени кондиционни треньори
които разбира се, нормално е, струват пари, няма как хората се изучили за това и си напълно си заслужават парите. Особено трябва тези деца да ги научиш как да се хранят правилно, тъй като виждам много често преди мачове да си дадат вафли, чипсчета, което не помага за мача, разбира се, или пък след мач дюнери. Веднъж месечно може. Хора сме. Да, хора сме. Но основният проблем е това, като се почне то всичко един кръг. Като се почне тези деца, ти хубаво развиваш ги до мъжа, после като нямаш финансите да им дадеш да започват мъжки отбор, те се отказват там. Развиваш треньори, обаче като им дадеш малки заплати, нормално човека да му спадне мотивацията. Това човек има да изхранва семейство, деца, дай Боже, нали? Така че главният проблем почваме е финансов, колкото и лошо да звучи, защото това не е романтичната страна на спорта, разбира се, но няма как в тези години спорта е маркетинг, това са пари. Те трябва да използваш, да развиваш, за да печелиш пари от него. Според мен оттам идва главният проблем от липсата на финанси, липсата, ясно, че държавата абдикирала, тя от всичко абдикирала, като цяло не само от спорта, а сега още повече с новият закон, нали? Да. Още повече го погребахме. Още повече отиват нещата. Да, и като цяло наистина проблема масово е липсата на финанси или кражбата на такива, плюс лошата работа с подрастващи, като тук, разбира се, не може да сложим всички под общата похлопак. Масово, да. Но масово, като пак самите треньори, според мен, не са виновни в случая. Нали? Да, всичко започва отгоре. Всичко започва от най-главното в една държава. Което е централно. Точно така. Да. Боян, така за финал, ще запитам едно пожелание до края на сезона и в личен план за годината какво си пожелаваш. На първо място, разбира се, винаги желая да има здраве, без контузии, без заболявания на всички отбори. Не само на нашия, на всички отбори, съдии, на всички, които са свързани с нашия спорт и извън него. Това е най-важното все пак. Няма друго. Без здравето не сме нищо. Разбира се, вече си желая титла. Специално за отбора и за нас. Гониме, това са ни целите. И на подрастващи, класиране на финалите на държавните първенства и там докъдето стигнем. Боян, много ти благодаря за интервюто. Пожелаваме титла. Благодаря.